Това тук е парка пред Старозагорските бани. Аз много харесвам този парк с хубави дървета, добра зеленина. Образа се клати, защото вървя докато снимам и комари се въртят пред носа ми. Сега съм направо вътре в парка. Има хубави пейчици. Ето така ще се завъртя. Тук има някакви съборени работи. Не ми е ясно какво е било това. Сигурно ще го оправят след време. Това там е сградата на баните. Където ще отидем да вземем вода след малко. Това е вътре в парка. Сходя по тревата. Това сигурно се клати много, ама нека да се клати. Това е неделя, а няма хора. Хубави големи дървета. Една кола минава.